а главната част от работата е свързана с същинското изложение на дипломната ви работа. Изложението е частта, която по-сериозно варира, защото именно там е различна областта на знание, именно там съдържанието се отличава. Тъй като темата на работата, която ще форматираме, е цифрови библиотеки, именно и за това виждаме текст, свързан с тази тема. Което ще е изключително важно за форматирането напред в нещата, които ще извършваме, е не случайно. Тук съм си поставила тази номерация с арабски цифри, защото виждате, имаме условно имаме една, две, три основни глави, като всяка една глава, да речем първата, има 3 подглави. Съответно в следващата има повече от 3 подглави, които подглави пък имат свои подглави или подглави на основните глави, така да се каже. Преди да навлезем в дълбочина, обърнете внимание на защитата на труда, който полагате. Защото много безсънни часове пред компютъра могат да бъдат съсипани буквално за секунди. Строго препоръчително да се прави резервно копие на дипломната работа, т.е. да се копира в процеса на работа при всяко едно обновяване или на външно устройство, като USB флашка, или пък по-добрият вариант може би е в някаква облачна услуга, която ползвате, било то Dropbox, OneDrive или Google Docs, където да бъде съхранена, защото всичко може да се случи както с вашия компютър, така и ако не правите запазване на самия документ, ако спре тока или нещо друго се случи, може да загубите цялата работа, която сте извършили до този момент. Настройката на формата, отстоянията и шрифтовете в текста са първото, което трябва да се направи. Първата работа е в подменюто Layout, в размер, в групата от функционалности Page Setup и Size, да изберем A4. Това е най-широко разпространение, поне за България, доколкото ми е известно, формат, в който се правят дипломните работи, и това обикновено е една стандартна страница A4, която използват принтерите, или да кажем една тетрадка голям формат, която е известна или от университета, или от училище. Следващата стъпка е настройка на отстоянията. Това са така наречените margins, пак в същото подменю Layout, пак в същата група Page Setup, Margins. Ние ще изберем стандартно нормални да бъдат отстоянията, или отстоянията това представляват тези бели полета, или някои колеги го наричат въздух, който стои между текста и края на листа. По отношение на шрифта, това, което искам да кажа и това, което ние също ще приложим, е, че ние ще използваме за заглавията, обикновено ще използваме шрифта, къде може да намерим шрифтовете, в Home меню, Home, и в група от функционалности Фонт. И ето от това падащо меню може да видим всички варианти на шрифтове. Ще използваме 2 шрифта основно. Единият шрифт ще използваме за текстовите параграфи и той ще бъде серифен шрифт Times New Roman. Какво ще рече този серифен шрифт? Както виждате, този е по-красив, има такива завършици, по-детайлен, така да се каже, докато за заглавията ще използваме не серифен шрифт, ще използваме Arial. В текста